С богата кулинарна изложба и конкурс за най-сладка череша започна празникът на черешата, традиционен вече за село Кирилово. И тази година на площада пред кметството производители наредиха своята продукция, която в сравнение с миналата година е доста по-богата. Райна Атанасова заедно с съпруга си отглежда 30 декара череши и 120 декара праскови, сливи и ябълки. В сравнение с другите години добри беше реколтата. Имаме още малко забрани. Почнали сме от 28 май. Следващата седмица ще приключим, може би. Доволни ли сте от резултатите? Доволни сме за сега. За сега. Няма толкова дъждове с година, като друга и градушки не е имало. Съпруга ти се занимава с овощарство повече от 30 години, но както казва той самият, вече го прави само на инат. Проблем е с работата, ръка. Много трудно се намират берачи. Защо смятате, че не искат да... Няма хора. Ако не са братята роми, реколтата те ще отиват. Иначе добра ли е надницата, която предлагате? Те общо взето надницата за тях е добра, ама цената е изкупната и ниска и в крайна сметка, като сложим себестойността, почти за производителя нищо не остава. Колко е скупната цена сега? И в момента днес е 95 стотинки. При 3 стотинки забране, остават за нас 65 стотинки. А в тези 65 стотинки влизат препарати, горива, техника. А очаквате ли някаква промяна по отношение на зеленчука и на плодопроизводителите? Но общо взето в България на приказка нещата са субсидирани, а действително няма нищо. Освен едни 28-30 лева за обработка на единица площ, друго почти няма. Празничната програма бе поверена на световно известният ансамбъл Загорче и на самодейни състави от селото.